Здравейте, тук сме с Даниел от отбора на Техническия университет в София. Така доста инфарктен матч имахте, но в края общо взето не можахте да изравните и ви вкараха няколко бързи гола. Ти да коментираш вашия първи двубой от зимния турнир? Какво коментирам? Точно това, че не е първият двубой на такива турнири. Ние в принцип играем на по-голям терен, сме обиграни на малко игрище. И това имам да кажа. Другото е... Не мога да кажа, че бяха по-добри от нас, но просто са по-обиграни. Ще излезете от групата, вярвате ли още? Да. Така, от кога сте, от колко време сте се събрали като отбор? Близо година се познаваме, но не сме обиграни на малко игрище. Мисля, че това не е причината за загубата. Ръководството на техническия така следи ли мачовете? Има ли някой от така? Няма нищо общо, просто защото сме Те според мен трябва да ви станат веднага спонсори, така хубаво ги представяте тук, играете добре, нали, добър футбол. Следващия мач какво ще правите в играта? Знаеш ли или? И повече шанс. Окей, добре, пожелавам ви късмет, успехи, се разбира.